Уорън Бъфет е на 93 години и от десетилетия е един от най-богатите хора в света. Неговото богатство се увеличава все повече и повече през целия му живот и можем да кажем, че като погледнем през призмата на времето, това увеличение е много стабилно в сравнение с богатствата на другите милиардери, които си разменят шапките през няколко седмици буквално за челните места. Бъфет не е изобретил социална мрежа, нито суперкомпютър, нито пък нов тип автомобил или пък космически кораб. Това, което той прави, е нещо изключително просто. Той забогатява бавно, като инвестира в добри бизнеси. В това видео ще разгледаме основните принципи, които Уорън Бъфет споделя за инвестирането, за да видим как тези принципи са му донесли богатства на стойност 139 милиарда долара към момента и как естествено ние можем да използваме тези принципи, за да забогатяваме и ние дългосрочно. Аз съм Димитър Ангелов от angeldimitar.com и с тези видеа имам за цел да предоставям полезна, работеща информация за дългосрочното инвестиране на фондовата борса и ако харесвате това, което правя, знаете, просто ударайте лайковете, абонирайте се за канала, както за този, така и за другия InvestLab, където можете пък да ми задавате въпроси и аз просто ще ви отговарям, докато карам мотора. Да видим сега какви са тайните за успешни инвестиции на Уорън Бъфет. Да започваме. Инвестирай в бизнеси, а не в акции. Може би за някой е трудно да се асимилира това изречение, защото акциите са де-факто представители на бизнеса. Те са част от бизнеса на една компания. Но това, което Бъфет прави, е да не се води по пазарната цена на акциите, за да определи колко добра или колко лоша е една компания. Пазарната цена на акциите отразява настроенията на пазара. Нищо повече. Пазарният сентимент никога не отговаря на фундаменталната стойност на един бизнес, просто защото така работи пазарът. И както Бенджамин Греъм казва, пазарът е машина за гласуване в краткосрочен план и машина за претегляне в дългосрочен план. Тоест, краткосрочно с цената може да се случи всичко, но дългосрочният период е определящ за нейната устойчивост, за нейната тежест напред във времето. Когато бизнесът е добър, цената няма как да не се покачва по един устойчив начин за в бъдеще. Уорън Бъфет пък казва, че акциите са много безопасни за дългосрочен период и много опасни, ако ги купуваш само за да ги продадеш утре или след една седмица или пък другия месец. Повечето хора винаги ще гледат на акциите като едни котировки, едни цени, които се движат нагоре и надолу и винаги масовият инвеститор ще се мъчи да нацели пазара, да купи ниско, после да продаде високо, което почти никога всъщност не се случва. Това показва практиката. И в крайна сметка, когато фокусът ни е само върху цената и върху бъдещата печалба, ние не само не излизаме на печалба в даден момент, а в повечето случаи търпим сериозни загуби, защото не това представлява инвестирането на фондовата борса. Бъфет търси стойността във всеки един бизнес и когато пазарната цена на дадена компания е на справедливи нива, т.е. поради негативен сентимент или просто поради игнориране от страна на пазара, компанията струва по-малко отколкото трябва да струва, Бъфет се възползва и де-факто инвестира. Инвестирай в това, от което разбираш. Бъфет препоръчва да стоим в нашия Circle of Competence и да не си мислим, че можем да инвестираме във всичко, което ни се предлага като възможност. Ние на практика можем, но защо ние да го правим, след като нямаме представа от даден сектор и от бизнесите, които се въртят вътре в него? Какво ще очакваме от нашето непознаване на даден бизнес? Да се случи магия? Може би. Искаме ли да вярваме и да чакаме на магии? Искаме ли да разчитаме изобщо на подобни неща? И Бъфет и Мънгър са казвали многократно, че за да инвестираш в даден бизнес, то трябва да знаеш неговата справедлива цена. Така наречената intrinsic value или още fair value на английски язик. Няма как да я намериш обективно и да си спокоен да инвестираш дългосрочно в даден бизнес, когато ти не го познаваш. Няма смисъл от това. Например, Уорън Бъфет дълги години не пипа изобщо технологични компании, тъй като тази сфера му е като тъмна Индия и той вижда колко непредвидимо е всичко там и как всъщност не може да прогнозира какво да очаква, тъй като нещата се развиват супер динамично. Бъфет не е инвестирал в Google, не е инвестирал в Meta, в Nvidia или някой друг хай-тех лидер, който направи фурор последните години и донесе безумни богатства на акционерите. Но проблем ли е това за Уорън Бъфет? Ами не, определено не мисля, че е проблем. Той пак си е супер богат и доволен от това, което върши, а именно да инвестира в неща, които реално той за себе си може да оцени, да анализира и да действа, когато настъпи моментът. Berkshire Hathaway е един огромен конгломерат, който съдържа много бизнеси и именно това е направило Бъфет богат във времето. Компанията му управлява главно непублично търгувани компании в САЩ,
които са добри бизнеси, познати, известни и всеки един от тях е преминал през филтъра на Уорън Бъфет и Чарли Мънгър и носи увеличаващи се приходи на компанията. Портфолиото от публично търгувани компании е една малка част от приходите на компанията е като една супер добавка към вече добре работещата машина за пари. Това, което Бъфет винаги е правил, е да намира супер добри бизнеси, от които разбира и да инвестира в тях дългосрочно. Дали това ще е фабрика за мебели или магазин за шоколадови бомбони, транспортна фирма или някоя компания за тениски или пък за батерии, Бъфет е претеглил тези бизнеси, налял е капитал в тях и те му се оплащат дългосрочно напред във времето. Инвестирай дългосрочно и остави сложната лихва да се свърши работата. Бъфет подчертава силата на сложната лихва като основен фактор, основен движител за изграждане на богатство. Той препоръчва реинвестиране на печалбите, за да се генерира още по-голяма възвръщаемост с течение на времето. Уорън Бъфет има едно изказване, че когато умре и бъде погребан, той иска хората, поглеждайки към гроба му, да си кажат: по дяволите, този човек беше много стар. И той го казва шеговито, но добре, че е шегата, за да си кажем истината, както има една приказка. Той го казва в контекста на компаунинга. Колкото повече позволиш на компаунинга да бъде част от живота ти, толкова повече пари ще е направил той от твоите инвестиции. Бъфет започва да инвестира едва на 11 годишна възраст. Естествено допуска редица грешки, пренарежда приоритетите си с годините, но все пак превръща сложната лихва в част от живота си и сега на 93 години той е живият пример за силата на компаунинга. Както и самият Бъфет споделя в едно интервю, ако на 11 годишна възраст се инвестира в някой индексен фонд като S&P 500, първата му инвестиция от малко над $100 щеше да струва стотици хиляди долари в момента, без абсолютно нищо изобщо да прави той, а просто да остави сложната лихва да действа изцяло в негова полза. Инвестирай в бизнеси с устойчиво конкурентно предимство. Заговаряйки отново за добрите бизнеси, Бъфет търси такива, които имат предимство пред конкурентите си и това предимство е устойчиво. Да вземем, например, компанията Apple. Това е най-печелившата компания от портфолиото на Berkshire Hathaway. Според Бъфет, конкурентното предимство на ябълката е, че просто хората харесват много марката, верни са на нея и не биха заменили устройството си с друго подобно такова. Това да хванеш милиони потребители по цял свят и да ги накараш да искат продуктите ти на всяка цена, изобщо не е за пренебрегване и говори за силата на марката и за силата на продукта. Друг пример е компанията Coca-Cola. Знаем, че Бъфет е инвестирал в нея $1 милиард преди 35-36 години и в момента получава по над 700 милиона само от дивиденти всяка година. Това е 70% възвръщаемост на инвестицията на годишна база, така нареченият yield on cost. Както той казва, ежедневно се продават милиарди напитки с марката Coca-Cola по целия свят. Хората познават продуктите. Поколения са минали и тази разпознаваемост не може да се оспори. И поколения ще минат занапред и нещата ще продължават да стоят по този начин. Ето това е бизнес с изключително силно и устойчиво конкурентно предимство. Приемай пазара като един луд пиян човек и не му обръщай внимание. Уорън Бъфет инвестира от над 80 години. Това е период, с който много малко живи хора могат да се похвалят, че са използвали за инвестиции. Но при Бъфет определено е така. Представете си през какво е преминал светът от 1942 година до сега. Световна война, много други войни, криза след криза от всякакво естество, пандемия дори имахме наскоро и в крайна сметка пазарът върви нагоре. Както Бъфет казва във видеото, което показах преди малко, ако просто се абстрахираме от целия този шум, който е на пазарите, от всичките новини за Армагедон на борсата, ние ще спечелим много в дългосрочен план. И единственото нещо, което трябва да направим, е да не предприемаме действие, а просто да оставим сложната лихва да си свърши работата. Ако продаваш на всяка новина или на всяка криза и после пак купуваш, ако инвестираш на база новини и събития, а не на качество и устойчивост на бизнеса, до никъде няма да стигнеш. Уорън Бъфет визуализира пазара като един луд пияница, който ви досажда ежедневно с неговите оферти. Ето и какво Бъфет казва за пазара и краткосрочното движение. Ако, например, си купите къща за $100 000, под прозореца ви всеки ден все едно идва един луд пиян човек, който ви крещи цени за вашата къща. Веднъж крещи $90 000, на другия ден крещи $110 000, на третия ден крещи $80 000. Това, че този пиян човек се държи по този начин и ви предлага всеки ден различна цена, променя ли нещо по вашата къща? Не, нали? Нищо не променя. Ето това е пазара според Уорън Бъфет. Ежедневно хиляди, дори милиони хора
крещят някакви цени. Но дългосрочно цената се определя от стабилността на компанията да прави добър бизнес. Това са част от принципите, които следва Бъфет за успешно дългосрочно инвестиране. Надявам се да са ви били полезни тези принципи. Можете да видите още какво научих аз от този велик човек във видеото, което ви изкача в момента горе вдясно, и за Чарли Мънгър пускам едно видео пак вдясно. От него също съм научил много. Благодаря ви, че гледахте и този път, и както винаги, ако искате да дръпнете по-бързо и по-напред в инвестициите, моите продукти могат да ви помогнат за това, както помогнаха вече на хиляди хора в България. В момента тече предварителната продажба на чувство новия курс как да изградим нашето лично инвестиционно портфолио, и този курс ще ви научи как да създадете и да поддържате своя инвестиционен портфейл напред във времето на база на вашата възраст и на вашите възможности. Ще можете да помогнете и на други членове от вашето семейство да направите портфейли на децата, на родителите си или пък на други близки на вас хора. Просто ще можете по този начин да предадете нататък. В Ангелов Димитър Комюнити ви очакваме, ако искате да минете на следващото ниво и да общувате с стотици дългосрочни инвеститори. Всичко е в описанието. Ето ги и книгите, двете: Силата на дивидендите, Силата на ETF. Супер полезни четива, едни истински наръчници по инвестиране, които ще ви спестят години в усвояване на знания, ще ви спестят нерви, ще ви спестят и много, ама много пари. До скоро, приятели, до следващия път.